Какво става, хора? Добре дошли обратно в нашия канал. Днес ще отваряме пакети за пореден път. Да видим днес ще имаме ли късмет да отвориме нещо. Както знаете, миналия път ни се падна от наградите от Food Champions. То даже не бяха и от тия пакети от наградите от Food Champions. Де? Бяха от някакви SBC-та, ни се падна една Food Hero карта. Така че вече са в пакетите. Затова да видим днес какъв късмет ще имаме. Направих, това са всичките пакети от SBC-та. Направих ето тук на Advance. Направих последното, направих League Nations Hybrid и отделно направих там някакви SBC-та са излезнали нови и общо взето има така горе-долу добри пакети. Така че да видим какво ще отвориме днес. Имаме 9 пакета, имаме Jumbo Gold Pack, Prime Gold Players пакети, 50k пакет, Mega Pack има, Rare Mega Pack от 45k. Тук има някакви с бразилци, защото дера знам, някакви бразилци има, викам даре го запазам, мога да се падне нещо интересно, някой Неймар. И същото важи и тук имаме пак такъв пакет и ето много ми хареса, не го знам какъв е. Тук има 24 играча, 7 са рер, плюс един трябва да е 8-3 задължителен, така че даже ще има и два FIFA World Cup плеера, не знам си какво бе, някакъв пакет интересен. Така че започваме от най-скапаните, както знаете. Почваме с Jumbo Gold пакета, да видим тук нещо ще има ли, даже и борт няма, така че продължаваме. Продължаваме с то с бразилците, че ми е интересно да видим какво ще се падне тук, да видим. Тук трябва са само... Дай Неймарче. Е, не, CDM ще е. Кой е това? Добре, Каземиро Лоукаут ни дава, 8-9. Въпреки, че още нямам никаква представа тия карти за какво са. Защото те не са специални карти, те са просто карти, които са им нормалните, обаче в червено. Смисъл, ако някой мога да ми обясни в коментарите за какво стана въпрос, съм много благодарен. Доколкото виждам, мога да ги ползваме тия, нали, докато трае световното първенство. Ма като цяло за какво? О, Милитао, чакай, чакай, чакай! Падна ли се Милитао? Аз так не исках да си го купувам, аз сам може би... Знаете ли, че сам мога да си го вържа? Мога да си го вържа, защото имам и в отбора, в клуба имам и Едерсън, който ми е от така червена карта. Може и да стане нещо. Добре, добре. Тук с Милитао, добре, той е 30-40к. Тъкно са няма да ги давам, ако успея да направя кемистрито, разбира се. Добре, тук съм доволен от този пакет, къде са дали. Продължаваме с Prime Gold Players пакета. То трябва да е... Не, всъщност май нямаме трейдабъл пакети никакви. Няма да има локаут. А, не! Добре! Локаут ни дава наваз. Добре, аз пак не мога да разбера кога е локаут и кога не. Аз просто не знам. Нямам никаква представа. Наваз ни дава... Добре, от този пакет, що ни дава локаут. Добре. И Хименес. Не мога изкараме никакви пари, защото всичките в клуба са ни от Untravel пакети. Просто всичките награди са такива. Добре, продължаваме тук с пак пакет, който вътре има World Cup играчи, така че да видим тук моли пак да удариме някой лоукаут, червена карта. Добре, този път няма да е борт. Какво ще бъде това? Централен защитник. Упамекано ни дава. Добре, 5 пакета останаха. Продължаваме напред. 50к, 35к. 45к, то не знам какъв е, така че продължаваме с него. То като цяло всичките са добри пакети. Тук е Rare Electrum Players пакет. Може ли тук локаут да има? О-хо-хо! Тук даже някаква специална... О, чакай бе! О! Павто гори ми даде! Добре! Очаквах да е сон, обаче не е сон. Ким Кин Джай е некакъв... Ни дава... Добре, няма значение. Важното е, че някаква специална карта ни даде. По-добре отколкото нищо. По принцип тия, доколкото знам се... Мале, то струва 90к по принцип ли, бе? Нема шанс. А той играе в Наполи, бе. Абе, ма, тоя карта верно ме добре. И добре, аз не мога да го продам, той е 90к. Пореден път късмета ми, но все пак хубаво е да го имаме то. Не вярвам, че ще го ползвам. Въпреки, че в Наполи... Абе, не е лошка цяло. И 84 пейс за защитник е много добре. И този централен. Така че, тук съм доволен. До момента пакетите са добре. Даже не искам се обаждам да не взема да урочасам нещата. Така, продължаваме с мегапака и 50к пакета ще го оставим предпоследен и накрая ще отворим то, че ме е интересен вътре, какво ще се падне. Така, да видим от мегапака. Още един локаут? Не, този път няма да има даже и борт. Добре, нагъл съм, поляк ни дава. Това е Фабиански. Добре, рера мегапакета. От тук ни се паднаха последните пъти, доста хуби работи, да видим днес. Днес ще има само борт. Кое е това? От Севилия, да. Това Бунулия, не го знам какъв е. 8-4 от Rare мега пакета, еми не е добре. Не е добре и 8 тройки има.
по-добре от нищо по принцип, така че... Окей. Сега отваряме пакета от 50к. Да видим тук до момента, малко началото на фифата, нищо не ни се е паднал там. От такъв пакета. Доста сме отворили. Да видим сега ще променим ли то късмет. Еми не знам. Няма как и да го промениме. Бюрки ли ни да? Не. Кобел. А тия защо взимат само швейцарски вратари? Аз не мога да разбера. Само швейцарци взимат на вратата тия. Еми да, за пореден път трагедия от това 50к пакет. Добре, последен пакет. Чакайте, че си сваля слушалките. Такъв пакет до сега не са пускали в FIFA-та. Той е нов. Вътре има 3 плеер пика, освен нали, всичките играчи, които дава. Така че, да видим. 10 реерки има вътре. И ей. Добре. Няма да има локаут. Това ще бъде... Бате, стига бе, човек, Анжелино. То даже не знаех, че е в Хофенхайм. Добре, поне сега нещо, ако даде от плеер пиковете, ще съм доволен. Ими да. Еми, то пакет по принцип не е лош, не знам, защото трябваше да не ни се пада нищо, ама да видиме. От тук може да отвориме нещо. Оп, ето го Лорис. Ако не е друго, поне има локаут в пакета. Лорис ни дава, въпреки че го имам май като нормална карта него вече ми се падна един път. И Погба ни дава. Добре, 8-5, 8-7, сега ако даде и още един локаут, вече ще прекали чак и ей. Да видиме. И Кевин Трап. Добре, поне хубавото е, че рейтингите не са им същите от тези, които са им на истинските карти, което е супер яко, защото Кевин Трап по принцип, доколкото знам, не е 8-6 рейтинг. Ако не се лъжа, тази другата му, нормалната му карта не е 8-6 рейтинг, така че май са му ги са променили някои карти. Добре, това ще бъде всичко от този клип, хора. Отворихме пакетите, не е като да не ни се пада нищо, имаше доста локаути, дори да не беха някакви страшни, даже ни даде и една... Павто Гори или как се води тази карта, сега ще видя. Между другото, сега ще ви покажа какви карти има в клуба. Да, е, тази ни даде. Баш така е, World Club Павто Гори. Така, то ни го даде, който е 90-100к, но просто няма как да го продам. Аз не виждам и как мога да го ползвам, просто нямам нито един италянец в отбора. От италянското първенство. Имам Едерсън, имам Каземиро, такива карти. Виждате, Дехея, Лорис, като цяло съм събрал всичките вратари, които може да ги има по-добри на световното. Погба ни се падна, общо взето това ми е в клуба, това ми е и отбора, който игра. Искам да ви се похваля, че най-накрая си взех то Холанд. Не, че е много скъп ден, но така се престраших вече да си го взема, защото си цъках с Жезуската, както знаете, и си ми беше много добре. Виждате, имам си 100 мача, 70 гола и 40 асистенции. С него беше много добре, обаче Холанд човек, всека една дълга топка по въздух, той я взима, бута ги, ръга се, бати селяка. Само че ако имаше малко повече уикфут, понеже като я бия с десния крак и се чураше оцелили стадиона, просто е бати трагедията, но като цяло, като му е на левия крак, я вкарва винаги. И с глава е много добре. Така че хора, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се, че ви е харесал. Ако е така, дайте лайк, също може да се абонирате от мен. Чао, чао!